Шести обект приключи. Сега сме на седми. Седмия за проверка. Колега да отиде да провери да би да има кула, останки. А, извади фотоапарата. Значи има някой. Снима. Колега, има ли го в списъка? Значи това е седми обект. Кула Чакмак Кая. Така се казва. Чакмак Кая. Село Качулка. Надморска височина 762 метра. Другия колега отиде да провери. И той. Значи това е седми обект. Чакмак Кая, както казах, надморска височина 762 метра. Село Качулка. Предното беше пред Тракийско. Интересни места, точно по върховете, по делата.